losing focus and my love is poison. You set my world on fire and I watch it burn. You remain in my veins. Love me just to spin me out. Dial tone, it's buried in the deep. Eyes rolled back, have you fallen for me? But I've fallen, and I'm falling. You say I'm losing focus and my love is poison. You set my world on fire and I watch it burn. You remain in my veins. Love me just to spin me out. You say I'm losing focus and my love is poison. You set my world on fire and I watch it burn. You remain in my veins. Love me just to spin me out. Medicate me till I sleep, medicate me till my body's frozen. I've been swimming in the deep, watching you break until I'm broken. All the lies you told me, all the shit you owe me. Love me and I'll spit you outside, outdoor, out of my mind. Outsourced, ignored, out of my sight. You remain in my veins. Love me just to spin me out. Medicate me till I sleep, medicate me till my body's frozen. I've been swimming in the deep, watching you break until I'm broken. All the lies you told me, all the shit you owe me. Love me and I'll spit you. Medicate me till I sleep, medicate me till my body's frozen. I've been swimming in the deep, watching you break until I'm broken. You remain in my veins. Love me just to spin me out. Medicate me till I sleep, medicate me till my body's frozen. I've been swimming in the deep, watching you break until I'm broken. You remain in my veins. Love me just to spin me out. Доста, guys. Надявам се този така малък видеомонтаж сегмент да ви е изкефил дигането. Мен лично доста ме изкефи това. Приятно ми беше да го направя, приятно ми беше да го гледам. Аз за YouTube мисля, че ми е по-приятно така да ги правя. По-дълги могат да бъдат, мога да сложа каквато искам музика. Макар че това видео най-вероятно ще е копирайтното, все пак ще сложа в описанието, ще сложа името на групата, разбира се, би трябвало и да съм го сложил в началото на клипа, където може да го видите. Идете, чуйте песните на групата. Това е нова група, която има 3 песни. Не знам как се натъкнах на тази, но съм много доволен. Напомнят ми на Sleep Token. Просто вокалиста е жена и звучат много добре. Много ми харесва песента, но да си поговорим сега по същество. Днес имахме SBD, имахме 4x4 high bar с паузи, competition лежанка и competition тяга тройка с умора, което ще поговорим за това, когато стигнем до тягата, но първо да започна с клека. Хайбар клека върви доста приятно за мен, вече от няколко седмици, тъй като реално още в оф-сизъна след състезанието решихме да започнем да правим хайбар, след което исках да започна да правя SSB, защото бях на мислене, че хайбар ми е неудобно и ми е неприятно, което е факт, наистина лоста не ми стоеше много удобно на гърба, но след това започнах да правя SSB
И не знам дали беше защото правих на точно тази клетка, на която правих SSB, но просто примерно когато извадя лоста, както казах и в миналото видео, лоста правеше ето така, лашкаше се целия, дисковете излизаха, губех баланс, това също ме прецака, също така множество пъти ми се случваше просто да не мога да си сложа SSB-то правилно на гърба и примерно да ми тежи все едно ето тук на врата, някой път ми тежеше на раменете от ляво или от дясно, което много ми пречеше да го натисна и много ми пречеше уверено да мога да прогресирам. В смисъл, движението беше трудно по начини, по които не бих искал едно движение да е трудно, но сега пак започваме да правим хайбар, тъй като осъзнах, че хайбар наистина е доста по-удобно. Доволен съм от хайбар, ще го натискаме. Относно болката в гърба, както казах в миналото видео с фолбара, ще се оправи и това ще мине. Той е някаква рана, така че ще зарасне, ще се оправи. Няма да е кой знае какво. Имахме компетишън лежанка, както казах и в миналото видео, сега ще се повторя и се радвам да повтарям едно и също. Относно лежанка, продължава да прогресира и да се чувствам добре. Тази седмица мисля, че след клипа си свалих калориите на 3500 калории, което значи, че общо вече сме в 400 калории дефицит, просто защото наистина не свалям. Имахме 4 по 3, което е голям пиар. Наистина се радвам колко много мога да натисна лежанката на тройки. Започнахме от 90 за 3, след което направихме 92,5 за 3, после имаше делоуда. В началото на седмицата направих 2 тройки с 90, сега в края на седмицата правя 4 тройки с 90, като имайте предвид, че го казвам доста фигуративно началото на седмицата, защото аз реално четвъртък-петък заедно, в събота почивах и днес в неделя си направих последния ден от програмата, тъй като тази седмица трябваше малко да крънчна нещата, понеже ги изпуснах. Няколко дена разлика и пак сме много стабилни. Доволен съм от начина, по който върви лежанката. Това ми дава един вид увереност, че със сигурност скоро, ако започнем примерно двойки или единици, ще мога вече да почна да слагам 100 комфортно за серии, примерно за едно-две повторения, което със сигурност е малка победа за мен от към лежанката. Тягата също е в доста добро положение, доста съм доволен от тягата. Единственото нещо, което в момента ми е като предизвикателство с нея, е, че не мога да си гарантирам много хубава позиция. Причината да не мога, и някои от вас, които имат остро око, вече са го забелязали и знаят какво ще кажа, е фитилите. И не го казвам в такъв смисъл, че ми пречат да държа лоста, или че ми развалят позицията, или че трябва да спра да ги ползвам. На този етап просто не мога да спра. Имам примерно 3 петиции, да, някои хора ще кажат просто ги дърпай на хват, но това са 3 петиции, те са с цел умора, да, нисък интензитетен, но това няма значение, защото това все пак са килограми в палеца ми, които примерно правя 5, после слагам 5 кг, правя още 5, слагам 5 кг, правя още 5 повторения. Съответно, това може да изтощи самия хват, което да ме накара да изпусна или хвата да е решаващ фактор за важната топ серия, която беше 160 за 3. Така че, докато не започнем отново да правим неща с ниски повторения, когато нямаме умора, тогава вече ще мога да сваля фитилите и да си тръпам на хват както искам и съм сигурен, че позицията ще бъде много силна. 120, както видяхте, може да си върнете отново в едичето. 120 се усетиха в перфектната позиция, но просто докато стигна до топ серията, наистина просто това се губи, защото примерно това са 15 бройки след това, които все още за мен са загрявка, в които дърпам по напълно различен начин, ръцете ми са по-навътре, защото иначе не ми е трудно да заключа, защото фитила ми се спира в бедрата и ми ги драска. И така, променят обстоятелствата фитилите със сигурност и ако не ги ползвах, ако примерно дърпах на смесен хват, мисля, че щяха да са много различни обстоятелствата. Но това са само такива загадки и гадания, които няма смисъл да ги правим. Добре се усети 160, единственото нещо е, че усетих болка в палеца, но това е само и единствено защото ми свършва магнезия по ръцете, наистина този магнезий, който имам аз, съм доста доволен от него, но примерно за единици и двойки, вече за 3, за 4, за 5, наистина просто си свършва по ръцете. Особено пък за 6
повторения, когато правих с този същия магнези, наистина просто ми свърши по ръцете. Но, каквото е такова е, не е голяма работа, не е голям проблем. Ползваме си го със здраве и така. Това е относно тренировките. Мисля, че е това. Мисля, че нямам какво повече да споделя. Пожелавам ви хубав вечер. Дано сте се натренирали тази седмица, дано сте се наяли, дано тренировките ви са минали успешно, дано ви върви всичко по вода, по мед и масло, както се нарича. Аз бях Get Strong Alex и ще се видим в следващото видео, когато и да е това. Чао, чао!